Добро утро! Вече една седмица всяка сутрин се събуждам с болка в гърлото. Сега мисля да пия малко витамини. Такива като за онзи добре познат вирус. И оттам са ми останали всъщност. Кверцетин, мисля, че това селен. Да видим какво ще имаме. Аз ядох една ореховка да не ги пия на гладно. Имаме витамин Б комплекс, който даже не е отварян. В принцип, мисля, че не се пият всичките наведнъж. Не ви съветвам да ме копирате, ама ми омръзна една седмица да съм болна. Гледайте как съм прегракнала. Гадно ми много и ме боли гърлото, като дишам. Кверцетин втори път. Кверцетин. Не. Кверцетин, да. Втори път, ама вече го взех. Това на малми бомбонките. Какви други неща имаме? Селен пих. Това е ибупрофен. Миксерин е ясно, че не мога да пия. Това е за преди сън. Бих си пинала едно и да си легна. Така. Коса, кожа и ногти. Витамини А и С. Това. То невен за пръскане в гърлото. Сега ще си го извадя да ми приличите, че го ползвах веднъж, като ви показах, и това беше. Елкарнитин. Масло, черен кимион на капсули. Това е готино. Бори се срещу микроби, вируси и гъбички. Улеснява храносмилането, осигурява заздравяване на рани и обновяване на клетките. Така. Това 5.12.2023 вече си стекал срок на годност. Много съм добра да целя букука отдалече. Да си ми голямо удоволствие. Добре. Това ни е закуската, освен ореховката. Тези хапчени в шепина. Спомням си, че сънувах нещо много интересно. Обаче ето вече го забравих. Сиропчето ще си го изкарвам пак да ми пред очите. Терафу ще си направя. Просто сега се очаква да падне снега. Може би утре други ден. Искам да отида при баба и дядо. Първо да ги видя, обаче стая на стинка. Всеки ден се надявам, че утрешния ден ще съм по-добре. Просто се притеснявам да ги вижда, когато съм настинала. А пък от следните няколко месеца настивах много пъти. Аз се оправям ненавидно. Това ще не се паникъсам. Но просто съм внимателна, когато се виждам с тях. И ето сега трябва да се съобразявам с това дали съм настинала или не, за да се виждам с баба и дядо. Обаче в Мездра ми е ухата, която си купих миналата година, и тя е огромна. Поне за нашия апартамент е огромна, защото стига тавана горе. Взех най-голямата. Купих много играчки, а миналата година доста се подпуснах за коледна украса. И ми се иска да я взема оттам, за да може с мама да украсим, понеже вече наближава Коледа. Аз, честно да ви кажа, като голям човек, това с украсата мога и да го пропусна изцяло. Не ми е чак толкова важно да има коледна елха или свещички на дядо Коледа и така нататък. Но заради мама ми се иска магията на Коледа да се усеща наистина, понеже за децата е много специално магията да бъде около тях. Гади тъпата ножица, всеки път си пробивам, всеки път е така отгоре, всеки път си пробивам кожата на нея, докато си връщам ножовете. Много е гадно. В принцип, въобще не искам да пия никакви хапчета, нито витамини, нито каквото и да е. Много е гадно ми е. Сега сме сутрин, обаче сядам да обработвам.
Вчера реших да изляза от този цикъл, в който обработвам през нощта. Това видео малко го забавям, обаче реших, че по-добре да започна да обработвам рано сутринта и така да мога да спя през нощта. Понеже дори да спя до 11 часа и да си легна в 5, да спя до 11-6 часа, се чувствам по-зле, отколкото ако спя 6 часа през нощта, например от 1 до 7. Така че реших да си използвам нощния сън и ще обработвам сутрин. Това мисля, че ще е по-добрата стратегия. Евентуално може да има леко забавяне, но не е здравословно и не го препоръчвам на никой да не се наспива по цяла нощ и това в продължение на много дни. Заведнъж добре, заведнъж седмично на дискотека става, обаче всеки ден е хубаво да си се спи нощем. Сега сядам да си обработвам, да си спя и терафуто. Вижте какво може да закусвам. Идеалка. Много ги харесвам. Любими са ми. С вас ще се видим по-късно. Сега ми дойде смс, че имам пратка в Екон. Аз не очаквам по принцип никаква пратка, но пише, че ще струва 0 лева, така че ще вземем все пак да видим какво е. Изправихме абсолютно всичко, което е за пране в момента вкъщи. Едно кафе и да видим колко тайка сме събрали за тези 2 дни, за да сложим да следи. Ми не е кой знае колко много, но все пак има. Миличкото, прави си експерименти върху теб, дано да оцелееш. Отиваме да вземем Малмир. Коте, ела да го покажеш. Разкажи нещо за него. Той стреля и той се бие, ако има бял робот или още един черен робот. Харесва ли ти? Да, много. Стрелят. А я кажи откъде ти е? От рождения ми е ден. Да, на колко години стана, мама? На 5. Не се дърпай така очичките. Много те обичам. Yes. Днеска цял ден лудница, 2 часа карах за издръстване. Мами, защо подарък показва 5? За над 5 годишни, мамо, като за тебе сега. Да. Ама не показва за на 5,5, защото не съм на 5,5. Не си на 5,5 още, да. Да. А знаеш ли аз на колко години съм? Не. На 27. Имаше ли подаръци? Имах ли подаръци? Имах, мамо, и на... Не, когато беше голяма и ставаше... Когато станах на 27. Не, когато си бил още родител и голям и също ще имаше рожден ден и даваха ли ти подаръци? Да, мамо, още ми дават даже подаръци. Навън вече вали сняг. Къде са ти чехлите? Да ти ги дам ли? Да. Пречи на работа. Дай да се видим. Дай ми. Дай. Мами, помни ми. Ще ми трябва и ножица. Да. И въобще не трябва ножицата. Чакай. На работа има такова. Добре, чакай. Виж, няма как да ги извадиме. Чакай, държи си пръси. Където? Трябва да му сложим на те. Виж, Да, отидем до аптеката, мама, да ти вземем лекарства. След малко. да. Виж, може да се включва шестионто, за да напане пътеките на работа, нали? Да. Работа може да се. Може да отидем наляво, надясно и напред и назад.
Стрели. Да, стрели. Ма трябва да му сложим батерии. Има ли батерии? Да, ще видим. На работа има ли батерии? Тук трябват батерии и Има състойно. Може да купим и батерии, като ходим до аптеката. Дай да видя. Мами, аз му слагам Чакай направо. да видя за отвирка. Аз му слагам стрелите на ръката. Стрелите! Знаеш какво правя? Слагаш на стрелите. Да, за да стреля. Няма да види с отвирката, дали ще ми е по-лесно. Има още. Те са 6, вече са 3. Има 3, защото има 3 стрели и 3 дупли за 3 стрели, значи. Чакай, чакай. Тук ни трябва 4 големи батерии. Да видим ли? Ма виж, аз съм му заредил ръката, Браво, мама. за да стреля. Имаме само 3, мами. 3, Да видим тази. а 4? Има 4, чакай да видим дали ще стане. Да. И виж, аз съм заредил на работа ръката. И сега трябва да навъртим пак венчето. Аз съм... Знаеш ли какво съм направил на работа ръката? Знаеш ли какво? Аз съм му сложил стрелите. Разбра ли? Да, готово е тук. Дай да видим дистанционно. Колко пътери. Те май пак са големи, обаче не знам дали имам нужда. Ако нямаме, ще ходим до магазина. Да, защото магазина има много. И няма никога да свърши. Има хора, които не искат батерии, нали? Да. И затова никога няма да свърши. А тези май са мънички. И трябва само 3. Нали? Да. Бон. Да видим дали ще стане. Ама трябва да са дълги. Май ще мога да играя. Надявам се, мами. И аз се надявам. Да. Защото май може да работи. Май, виж, мръм пръстите. Ама много е хубаво, мами, наистина. Това Я да видим. Само свети. Дай аз. Да не би тук трябва да се включи от някъде. Да. Ходи! Айде видим как стреля. Оле, стреля стрела! Ама трябва нагоре да му е ръката. Ама май трябва дистанционното да я вдигнеш. Все пак, като ходим до магазин да си купим още батерии, да си имаме чук. Да, ако има подаръци, които и на тях трябва. Батерии, нали? Точно така. Само да измия пода и да излезем, искаш ли? Мама? Мама вече. Да. Мами, той само стреля вече. Харесва ли ти, мама? Може да изплаши Джони. Да, не го стряскай. Ма може да изплаши Джони, аз не мисля, че може. А как се дига ръцете? Просто ръцата дигат ръцете. А не, на там стрелите, там ще видите първо. Стреляй на там. Има страни. Крепа на другата страна. Имаше, ето я. Добре. Значи всичко е наред, нали? Да.
Стреля, 1, 2, 3. Май, не стреля ли, мама? Чакай! Май просто си почива. Дано. Мами! Да. Искам нещо да ти покажа в събота. Покажи. Ела, ако искаш. Искам много. Чакай. Не, трите страни наведнъж. Да. От кое копче? От това. Преди малко защо не ставаше? Той почиваше ли? Не, просто трябва да го изключиш. Защото и работи да ги включиш. Да ги рестартираш. Да. Добре, супер. Радвам се, че си намерил начин, мами, ти си страхотен майстор. Да. Сега, докато мама ми е тук, играчки падат по земята, Джони ще бъде с пампер, за да може подът да бъде за по-дълго време чист. Какво, мама? Не мога да сложа последно. Батковците сами си мият ръцете, нали? Да. Браво! Кошче от Икеа. Браво! Ама са на мокри. Браво, мами, страхотен си. Нали? Да. Дървей! Ела да видим кои картини ще изпълним. Мами, аз помня тези бои. Искаш ли еднакви картини да изсветляваме? Да, аз помня тези бои. Знам. Виж кое? Знам, че ги помниш. Те са както беше бебенце, помниш? Разпределявах с тях един камък. И да, когато беше бебе ти ги давах. Какво? Когато беше бебе ти ги давах. Да, и също осветях на 3 години един камък. Един рок. Нали? Да. Със сино. Мисля, че тези са недостатъчно, как мислиш? Ама, мами, кой цвят прави този цвят? И това е просто синьо. Ама, това е светло синьо. Но ще цветяваме с моливи, мами, не с боички. Ма се боиш. Не. Що? Не, сега утре с боички. Сега с моливи. Ама с боички е по-лесно. Е, по-лесно е, ама ти няма да избираш лесното в живота, нали? Ама аз мога да се изморя с молив. Моливи са много малки. Отсвети си окото в синьо, ела да ти измием ръцете. Отиваме до аптеката. Готов ли си за качване? Явно не още. Вече готов ли си? Отиваме към аптеката на Пирогов. Вече има електронни рецепти. Аз за първи път ще пазарувам, ще да кажа. Ще купувам лекарства с такава. Стигнахме при аптеката. Видяхте, в банк имаше сняг. Натрупал даже. София няма. Унази веднъж няма да работи и точно тогава ще оцеля. Добре, че тази другата при Пирогов работи. И всъщност в рецептата са само антибиотични капки за нос. Ама не знам, не могат ли да ги продадат и без рецепта вече? И не се купуват с номер на рецепта, ми по ЕГН. Добре, хора, мислите ни да вземем лекарства е успешна. Мамичето заспава в колата и сега просто ще го кача нагоре. Да си спинка, сядам да обработвам. Днеска трябва да си легна рано, защото утре нямам избор. Той както е заспал по-рано, сигурно ще се събудим с изгрева. Детето си е натежал. Направо ще ми изкочи сърцето. Този потник всеки път, като го обличам, си казвам, че повече няма да го нося. Но всеки път намирам начин, по който да го съчетая. Гледайте какво ми правят тия връзки.
Гледайте. Направо ми се спиват. И от двете страни. Днес вече разтоварих колата. Чери домати. Да ги извадя да не са в хладилника. Зелена салата, хляб, кисело мляко, ябълки, киви, малмир много обичам и заябарето. А сега ще си направя Направих си салатата, вкусяваме с зехтин. Това е сок от нар. Или някакъв сос от нар по-точно. Балсамов оцет. Много обичам балсамов оцет. И сол, въпреки че сиренето е солено. И това малко сол. Аз не използвам само хималайска, редувам хималайска и морска, защото мисля, че в хималайската не е добавен йод, а йода е важен. И това ще папкам, докато uploadвам видеото в YouTube. Но вкусничко е, малка краставица и бели мачи. Перфектно. Нацених се, че ще изям цялата салата, не мога повече. Това е. Портмонетата, на които трябва да снимам реклама, са при мен вече от не знам колко, сигурно има 10 дни и все не получавах вдъхновение да напиша сценарий за нея и да я снимам. Но сега го получих вдъхновението. Не си доядох салата, но свърших това. Искате ли да ви го покажа? Ще пратя сценария за одобрение и ако е одобрено, утре ще го снимам. Надявам се пак да съм в настроение и да успея. Но вижте колко гениален сценарий написах. Като условието е в моя стил видеото да започва с на много мъже най-секси ме портфейла. И оттам нататък аз го развих. Погледнете. 11:35, ако се чудите по кое време творя. Ето го текст. На много мъже най-секси ме портфейла. А за да бъдете още по-секси, според този критерий, на българският пазар вече съществува нова марка портфейли Ексцентри. Брандът е нов за България, но първият Ексцентри портфейл вижда бял свят през 1999 година и с всяка изминала година добива все по-голяма популярност в цял свят. Ако все още се чудите какви подаръци да направите на близките си хора, ето, давам ви страхотна идея. Можете много лесно и бързо да си изберете от сайта на Ексцентри.bg. Аз избрах за себе си този, а пък този ще подаря като коледен подарък на мъжа ми. Много ще ми бъде хубаво да му усещам кожата, докато му взимам парите. Не знам дали ще махнем нещо от него, трябва да го съкратим, може би, защото са много изречения. Вписа се в минута сега, като го прочетох, но аз го прочетох набързо. Между другото, това му е първото четене, но звучи много добре на четене. И нарочно е така провокативно, знаете, ще грабне по-голяма аудитория. Не съм пила оксарин от една седмица, гледайте какво става от носа ми.